Здравейте! След вчерашното видео с аквариума се връщаме на моето старо хоби, което всъщност беше колекции. Вече е по-скоро спасяване на антики и бартери и продажби, за да си помагаме взаимно и всеки да е доволен. Неща от пункта за скрап. Имах там малко железа, хвърлих ги и тези неща си харесах от скрапа, заваля един поровен дъжд и нямаше как да си избера нещо друго, да не си отивам с празни ръце, взех тези неща. Много интересна масльонка, автентична, мисля, че е производство от Америка или Великобритания, не съм сигурен. Доста стара. Поялник, който не съм сигурен, тук има един надпис, обаче не се вижда много. На камерата пък въобще. Или е български, или е руски. Ще го почистя малко по-късно и ще видя. И два сешуара. Този не знам къде е произведен. Обаче интересното е, че има и накрайник. За съжаление нещо не работи сешуара. Но пък този, типичен за соца, дето е произведен в Полша, работи и то много добре. Да. Нещо явно копчето са базика, не знам. Има функция само за студено, има и за топло. Така е топлото вече. И наистина духа слаба стройка, обаче топличка такава. Много интересно. Работи. Не знам дали се чува. Много е безшумен, между другото. Изключително безшумен. Супер машинка. Много яко. Така че, хора, спасявайте каквото можете. Помагайте си. Масльонката съм обещал на приятел, че вече аз няма да споменавам имена и хора. Те, ако искат, че се похвалят. Спасявайте, защото хобито трябва да го има това нещо. Както с аквариума, както с автомобилите, както с ретрото, с колекциите, с реставрациите. Трябва да си помагаме просто. Това е наше общо хоби и човек без хоби не може да живее. Бъдете здрави и до скоро. Тези 3 артикула ще бъдат обявени за продажба. До скоро.